Ало, Ого, вкарвайте се. карали се, бе. Кажете нещо за село, тук сега селото от Боро. Кажи нещо село за Холандия. Хубава държава. Пари има ли? Пари няма. Защо? Защото е то с колега до мене. Не ви нори. Не е ли добре? Я кажи сега, твоя зет, Калото, Да. той как ради? Няма кой да ради с него. Защо той как ради? 4 четко Да? и 3 валеко. О, и как ради? Как? Как ради? Дура, шикмели се. Много мърда. Верате, едно от тата слага един валек. Тъй прави. Аде бе. Тъй и тъй. Колко пари взема надник? Много, много пари. Колко? 0,0. Ома. Много ради, много ради. Тук съм от Боро. От Боро. Не от Боро, от Разаново. И другия баща му до него. Я кажи нещо, аз не за Холандия. Голяма работа е. Пари има ли? Пари ли? Да. Който и пари? Парите са дефицит тук, бе. Ао, мале. Амуше, нещо да кажеш. Само нерви. Само нерви. Само нерви и друго нищо. Ще радим ли? Радим се на червено. О, мамо! Само на червено. Нито жоба, няма 500 евро. Някъде 500 евро имам. на Ангибул срещу вятъра. Няма такива. Аде, Те могат да намериш. Някой фърлят банкоматни карти. Ого. на пътищата ли, бе? Пътя е по-добре. Аде, Да. оле! Къде се намираш сега тук? Горски совет. А где да знам между Мурунца и той съм, с Пеник. Оле! Мале. Така е, така. Ко става тук, ко става? Поне ефтена бира има. От колко пари пиеш бира, бе, брато? 28 стотинки. Къде е тя? 100 долу ги дават. О, Ма авантак издават. нещо да кажеш друго за Холандия? От буклука са обличени. Наистина ли? От чопа. Ама аз чух, че някои крадат. Арада берде един чиргънки. Вземаш ли си? Ко да правим? О, Буер ги на сок бъдо. Сям да лям да ги ресим ги честно. Не реги ги. Аша. нещо друго да кажеш ти? Добре, окей, ма. Нещо друго. Дой. Чао. Заповядайте на железата, тук много желязо има. Пари има ли? Само желязо. Ма... Ама и ти по един бус.